Белият делфин. Dans son royaume aquatique, on se raconte sans fin ses aventures fantastiques. Il a le poil blanc comme l'hermine, des yeux bleus qui s'illuminent jusqu'au fond des gouffres amers, le chevalier des mers. Аз съм един необикновен индийски менат. Една изключителна птица за всички, които ме обичат. Жан Себастиен, върви бързо да кажеш на децата, че ще закъснее малко, но ще се върна за вечеря. Чичо Патрик, нали знаеш, че ми се вие свят, когато летя над водата? Да не си идвал тогава. Хайде, хоп! Отивам при моята приятелка Марина, малкото момиченце и там на плажа. Сега ще изплаша. Марина, ето ме. Ян не се ли е върнал още? Идваш точно на време. Виж градинката ми. О, ето го. Ян, дано ми е намерил морски звезди. Ян, донесе ли ми ръковините? Ето, гледай. Първас. Оле-ле! Не е честно. Защо носиш тези мръсни непотребни животни? Напротив, намордниците са полезни за бъбривците. Мръсно животно. Сега ще ти покажа какво съм донесъл. Мръсно животно. Добре, ми иди за вечеря. Звездите ми? Чичо и Патрик каза да приготвите вечерята. Вече? Добре. Ленивец показва 5 часа. Има време да отида при моите риби. Жан Себастиен, винаги забравям къде се слагат вириците. Отляво или отдясно? Ако я сложиш от дясната страна, трябва да се храни с лявата ръка, значи... Къде отиваш? Да събудя Роу, стига е спал. Роу, миличък, пак ли те събуди този Жан Себастиен? Той прекалява вече. Ела при мене, миличкото ми. Не забравяй да ми донесеш 2 червени и 1 лилава морски звезди. Непременно! Отивам в моята пещера под водата. Колко много вода трябва за едно ядене? Елате да ми помогнете. Като те гледам как се мъчиш, ожаднявам. Една птица приятно се освежава в прохладните води, докато нещастната коала цопва като камък. Този е луд. Вижте, цветето ми поникна. Какво става? Къде съм? Отворете ми! Виж там, какво плува там? Един бидон. Не, един балон идва насам. Един балон бидон. О, Жан Себастиен, върви виж какво е онова нещо. Пак ли? Знаеш много добре, че ми се вие свят, когато летя над водата. И после онова нещо се приближава към твоя брат и той ще го разгледа преди мен. Благодаря за бинокъла, Роу, миличък.
Балонът е огромен. Трябва ми непременно. Ще го сложа посред градинката. Раул, дръж бинокъла, аз ще изкарам лодката. Ян! Марина, знаеш, че ти е строго забранено да излизаш с лодката в морето. Брат ти го няма. Но той е съвсем близо, вижда се от тук. Не рискувам нищо. Хайде, Раул, ела! Не, Марина, не отивай, може да е опасно, може да е някое морско чудовище. Млъкни най-после. Тръпче такова. Дребосъктоносчик. Ян! Ето го Ян. Ян! Върни му, кажи да дойде с нас. Ян! Хей! Ян! Чуваш ли ме? Ела бързо. Марина е сама в лодката, в опасност е. Какво има, Жан Себастиен? Виж онова черното там. Видях, отивам натам. Не отивай, на него е нарисувана мъртвешка глава, това означава опасност. Ти не разбираш нищо. Мъртвешката глава е пиратски знак. Сигурно е отломка от потънал кораб. Отивам! Те всички са луди. Само ум може да ги спаси. Олеле, вие ми се свят. Ум на помощ! Ян, видя ли балона, който аз открих? Чуваш ли му, ум? Ами сега, морски орел, не мога да мина, ум на помощ! Аз ще стигна преди тебе, Марина! Ян, внимавай, има нещо пред теб! Акула! Ела бързо с лодката, Марина! Мръсна птица! Какво се бъркаш пък ти? Махай се! Я на помощ! Я на ох! Едва се отървах. Махай се! Лоша акула! На! Махай се! Тя ще ни обърне! Марина, дръж се за рамената ми бързо! Ян, внимавай, връща се! Но това е делфин! Един делфин, а не акула! Защо ли не преобърна? Този делфин е луд. Чакай, ще те пипна с тебе. Добре, а сега искам да ви запозная с... Какво беше това? Какво ли беше наистина? Експлозия от към залива. Това беше експлозия. Гледай ти. Ами лодката? Добре, сега ме оставете най-после да ви запозная. Ян, а къде е Раул? Къде е бебето ми? Наистина, къде е Раул? Ум! Раул, миличкото ми! Добре, най-после ме оставете да ви запозная с... Но това нещо е било мина. Мина! А делфинът? Той ни спаси. Той ви спаси. Откъде дойде той? Ти ли го повика? Ами...
Значи и ти си ни спасил. Престани, престани. Не ме притискай така. Гадаличкаш ме и ми смачка перата. Ян, ела да видиш, погледни тия риби. Болни ли са? Да се погрижа ли за тях? Нищо им няма, ще се оправят. Замаяни са от експлозията. Ами твоите риби? Иска ми се да отида при тях. Жан Себастиан да отида ли? Я виж, ето Чичо Патрик идва. Чичо Патрик! Да, добре сме, Чичо Патрик. Хайде, разправяй. Една мина, взеха мината за балон. А ти какво направи? Ти го извика. Ах, деца. Да повикам ли пак Делфина? Разбира се. Ето го! Благодаря ти, Делфинчо. Извинявай, че преди малко се държах лошо. Колко е миличък. Делфинът е много умен. Айде, деца, оставете го. Той не е нито куче, нито играчка. Довиждане, благодаря му. Ела пак скоро. Мили Делфинчо! До скоро виждане! А пак ела, Довиждане! Благодаря. Айде, екипаж, да измъкваме лодката и да сядаме да ядем. Вълненията ни отвориха апетита. Я виж, ленивица спрял. Експлозията е променила хода му. Я направи го да показва точното време. Ум се върна! Ум се върна! Трябва да има нещо важно. Махнете най-после, не чувам какво ми казва. Трябва да вземем лодка. Иска да ни покаже нещо необикновено. Да вървим! Ето тук е. Като че ли някаква мачта се пода. Ум казва да се спуснеш долу. Почакай ме, Ум! Раул, миличък, донеси ведрото с стъкленото дъно да гледам и аз какво става. О, един потънал кораб! Експлозията го е откъснала от коралите, които са го покривали целия. Винаги мислих, че е някаква скала. Да. Кое е това? Никога не съм чувал такъв шум. On ne connaît pas la fin de l'histoire d'Oum le dauphin, et l'on reste